Costa хора, днес ще играем Майнкрафт. Ще пием в моя сервер. Ще погледнем ти какво съм направил. За всеки. Надмина къщата много ясно, че ще е по-голяма. Ето я на Явор. Къщата. Явор Чувелаза. Абонирайте се за него и за мене. И за Румен XD. Ще има линк долу в списанието. Нека сега да влезем в Наявор кухнята. Нека сега Наявор покъщата. Ето. Ето така му е масата. Какво става, хора? Аз съм Явор Ковелаза. Днеска ще видим тук да поиграем при вчера ми малко на Майнкрафт мини-геймс. Там не е точно мини-геймс, но така да кажем. Ще има линк в описанието за моя канал и за неговия канал. И там за един наш братовчет, той се каза Румен Екс и той може да е казал вече. Така. Сега ви показах на Явор Чувелаза къщата. Ето я на админа. Цялото царство. Хора, кажете, пишете долу в коментарите админ или админа. Админа дали означава жена, а админ означава мъж. Пишете долу в коментарите, защото те много спорят с мене. Ако сте за мене, просто напишете нещо. Това е на Аделин. Сега ще поканим на другия ми братовчета Аделин. Аз съм Ги. Защото понеже играем игра, тук тая игра само с братовчетите си. Ало, толкова. Добре, може да се чуват някакви звуци, защото тук малко ми пречат. Извинявайте за тази работа, ама... Спокойно. Сега тук... Това нещо. Извинявайте, хора, за това сега се погрижихме за това, защото много... Хора, сега се погрижихме за това, защото няма вече да пречи. Хари, бе. По-бързо. Чакай. Защото всички ни чакат. Сега трябва да ти обработам видеата. Хора, знаят, че за сега му помагам, докато се научи да се обработва видеата. Може през 2-3 дни или повече да снимаме такива видеа. На Майнкрафт може пък да си стегнеме някакво хубаво. Карата. Чех, че обърках това. Карта. Що не иска, бе? Чакай. За какво ти е карта? Ти излиза. Добре, вчера ми излиза. Мами се саре. Майко! Тук има малко тъпички хора. Извинявайте. Те са много глупи тук, честно ти казвам. Таби като си. Това е сестрата на футболиста Малафака и как се... Стигам! Що му би сега?